Здравейте, аз съм професор Стефка Боюклиева и съм преподавател по различни математически дисциплини в факултет по математика и информатика на Великотърновския университет. Благодаря много за поканата за участие в този проект, още повече, че той е за вдъхновение и мотивация на млади хора. В моя случай мотивация на млади момичета предимно да се занимават с природни науки и математика. Няма никакви проблеми и младите дами също да се включат в тази област и даже има статистики, че в областта на компютърните науки жените, които се занимават с софтуер и специално софтуер в България са като процент доста повече от тези, които се занимават с софтуер в западни фирми, което е интересно и което показва, че всъщност ако са добре мотивирани, момичетата също много успешно се включват в развитието на тези области математика, компютърни науки дори. Родителите ми са математици, учители по математика бяха. И всъщност аз съм в този свят на математиката от много отдавна. Математиката е доста креативна наука и позволява човек да се развива и да се занимава с точно това, което му харесва. И освен това математиката е доста независима наука. Не зависи от никакви политически събития и тъй нататък и освен това е международна наука, т.е. навсякъде по света хората развиват една и съща математика. В математиката не трябва да има никакви двусмислици, ако нещо е доказано, че е така, навсякъде по света то е прието, че е така. В днешно време е доста по-лесно жените да се занимават с наука в сравнение с предишни години и векове, защото жените имат достъп до всякакво образование. За жените, които имат желание да се занимават с наука, това, което бих им препоръчала е да са упорити, да четат много. Пред тях са отворени пътищата, стига да покажат своите знания, своите умения, да нямат притеснения. Заниманието с наука, както казах вече, дава удовлетворение на човек. Това си е едно творческо занимание, така че много по-добре може човек да се издържа даже с наука, с занимание с наука, така че това е нещо, което дава мотивация, дава удовлетвореност от живота и за това препоръчвам на всички млади момичета, които се колебаят, на младите жени, да не се колебаят повече, а да следват своя път.